Здравейте от мен. Радвам се и за мен е така чест, привилегия да мога да застана пред вас и да споделя това, което вярвам, че Господ така влага последните дни в моето сърце. И както чухте по-рано днес, темата е за... Искам да говоря за Святия Божий Дух. Петдесетница, скоро беше този празник. И тук съм се записал така с няколко думи, две изречения за относно празника Петдесетница, вторият по важност голям еврейски празник, първоначално свързан с началото на жътвата. Левит 23, 10, 12 говори за това. След това с възпоменаване на Синайското законодателство и завет от Изход 19 и 20 глави. Празнуването на 50-я ден от Пасхата също повече може да прочетете в Левит 23.16. В Новия завет това е денят на слизането на Святия Дух върху Христовите апостоли и последователи и на основаването на Христовата църква. Когато говорим за за Светия Триединен Бог, трудно бихме изразили неговите качества в една проповед. Дори бих добавил, че времето на човешкия живот не е достатъчно, за да може да се вникне, за да може да се изразят така неговите качества. Но също така Бог ни е дал свойства и сетива, за да можем да го познаваме, и Святия Дух е този, който действа в нас и между нас. И чрез него ние можем да живеем така и да бъдем напоявани с живото Слово, живата вода, описана в Библията. Да бъдем напоявани чрез Словото на Господ Исус Христос, чрез Сина. И бих искал така да обърнем внимание за целта на Святия Дух, но преди това ще прочета от Деяния на апостолите, 2 глава. 2 глава от 1 стих до 13 е записано следното. И когато настана денят на Петдесетница, те всички бяха на едно място и внезапно стана шум от небето, като в учението на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха, и им се явиха езици като огнени, които се разделяха и седна по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Свети Дух и започнаха да говорят други езици, както Духът им даваше да говорят. А в Иерусалим се намираха юдеи, богобоязливи мъже от всеки народ под небето. И като се чу този шум, се събра една навалица и се смутиха, защото всеки един ги слушаше да говорят на неговия език. И всички смаяни и учудени си говореха помежду си: ето всички тези, които говорят, не са ли галилеяни? Тогава как ги слушаме да говорят всеки на нашия собствен език, в който сме родени? Партяни, мидяни и еламити, жители на Месопотамия, Юдея, Кападокия, Понт и Азия, Фригия и Памфилия, на Египет и онези страни от Ливия, които граничат с Кирения, посетители от Рим и юдеи и прозелити. Критяни и араби ги слушаме да говорят на нашия език за великите Божии дела. И те всички се смаяха в недоумение, си казваха един на друг: какво значи това? А други се пресмиваха и казваха: те са се напили със сладко вино. И както всички знаете, след това започва проповедта на Петър. Апостол Петър в проповедта си така дава ясни отговори, на техните въпроси, на това, което се случваше тогава в този момент. И както казах, че ако се замисляме за целта на Святия Божий Дух и след като Исус Христос предаде себе си, за да бъде разпънат, и след като Христос остави всичко в ръцете на своя Отец, и след като хората го унизиха и се подиграха с Него, Той прие славата, която му принадлежи, и се възнесе при Отца в небесата и станало милостивение за всеки
за всички грешници, за всички хора. И даде обещание на своите ученици, като им се явяваше в продължение на 40 дни, много пъти, че ще изпрати Светия Дух, за да ги напътства и води по пътя, по който те трябва да изминат. На празника Петдесетница Светия Дух слиза върху апостолите и първото нещо, което се случва, е те да могат да говорят на езика на нациите. Казва се там, че по това време в Йерусалим е имало представители на всички народи. Нали? И сега аз тук няма да вляза в някоя подробност, нали? Някой може би да кажете ми, добре, то индианци дали е имало или някои други, но в един коментар прочетох, че това, което казва там Лука, нали, записва Лука, е доста свързано с цялото потомство след Ной, нали, с хората, който иска може би да изследва, не знам, аз няма да влизам в тази подробност, но е записано в стих 5 на 2 глава, а в Йерусалим се намираха богобоязливи мъже от всеки народ под небето. От всеки народ под небето. Нали? И след това изборява. Важно е да знаем, че Отец изпраща Святия Дух с цел по своята собствена воля. Навсякъде в Библията Духът се проявява по Божията воля и за да изпълни Божията воля. И Той е в абсолютно съгласие с Отец, с Сина, защото тези са трите личности на нашия Създател, на нашия свят Бог, Отец, Сина и Святия Дух. На празникът Петдесетница, мястото, където пребивават апостолите и с някои жени, внезапно става шум от небето, като в учение на силен вятър и те всички се изпълват със Святия Дух и започнаха да говорят на други езици. И какво са говорили те? На този въпрос можем лесно да отговорим, защото е писано, че всички ги слушаха да говорят на майчиния им език, на собствения си език, за великите Божии дела. Всички ги слушаха да говорят за великите Божии дела. И в стих 5 на 2 глава се казва нещо много интересно, което така има своята предистория. Ако си спомням Битие 11 глава, там е записано, че всички хора са говорили един език и те решават да си построят висока кула, която да стига до небето. Бог слезе да види града и кулата, която строяха, и Бог разбърка езика им и ги разпръсна по земята, защото хората се опитаха да се възкачат и издигнат до небето. И този град бе наречен Вавилон, което означава объркване. Но тук се случва обратното. Тук се случва точно обратното действие. Святия Дух изпълва Христовите апостоли и те чрез Духа започват да говорят езика на всички народи, които са били там. Те започват да разбират техния език, техния майчин език. Всички народи под небето ги слушаха да говорят за великите Божии дела. Господ изявява своята мощ и Той сякаш напомня на всички, че само Той е в контрол и в Неговите ръце лежи целият свят. Размишлявайки за случващото се от Деяния 2 глава и за действието на Божия Дух, си спомних тази история от Битие. Трябва да знаем, че Божия Дух е свят и че Той е светлина за всяка нация и всеки народ с определена цел. Бог така направи, че да изпрати Святия Дух с определена цел. И от текста става ясно, че Святия Дух подтиква апостолите да говорят на всички хора, на всички нации за великите Божии дела. Знаем, че Святия Дух е дар от Бог и че всеки получил дара на Святия Дух, че всеки може да получи дара на Святия Дух единствено поради Божията милост и любов към хората, чрез Исус Христос, чрез Господ Исус Христос. Ние по никакъв друг начин не бихме могли да получим дара на Святия Дух.
И в Библията има различни примери за това. Например, аз се сещам за Симон, сигурно се сещате от Деяния на апостолите, който така се опита с пари да купи този дар на Святия Дух, но това не е възможно. Това трябва всички да го знаем и предполагам, че сме съгласни с това. Святия Дух е дар от Бога и той е тази трета част, той е Бог. Той е третата част на нашия велик Бог, триединният Творец. Исус Христос подготвяше своите ученици дълго време. И ние знаем от библейските текстове, че те понякога се чудеха и не разбираха какво казваше Исус. Те често се съмняваха и са били объркани. Но го следваха и когато получиха обещанието Святия Дух, те си напомнят какво Господ им заръчваше. Йоан 14:26 е записано следното: а застъпникът Святия Дух, когато Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Целта на Бог Отец е да даде възможност на хората да се покаят за греховете си и чрез вяра в Исус да получат оправдание и прошка и Светия Дух да ги напътства и води. Но също така ние сме емоционални създания. Бог ни е създал да чувстваме тъга, оплаха, тревожност и също така радост, щастие, веселие и много положителни емоции. И тук трябва да сме внимателни, за да не бъдем объркани относно Светия Дух и Неговите качества. Някои хора смятат, че проявяването на Божия Дух в животите им е много силна еуфория и сякаш те се пренасят в един различен свят. Примерно една много добре въздействаща песен може да провокира у нас една емоция, една еуфория. И тогава можем да си помислиме, че Святия Дух е в нас, но това въобще да не бъде така. Понякога ние хората сме склонни да мислим, че една проповед, ако е много силно въздействаща на нашите емоции, тя непременно е съпроводена от Святия Божий Дух. Нали? Но, скъпи братя и сестри, искам така с тези малки примери да насоча нашето внимание и да си напомним, че Отец има цел и Духа, който Той изпраща чрез Христос, Той изпълнява целта на Отец. Нали? Както Исус свидетелства пред хората, че Той изпълнява думите на Своя Отец и точно това говори така и Святия Дух изпълнява своята цел. И не искам с тези думи да ви обезкуража или да се чувствате по някакъв начин зле. По-скоро бих искал да се окуражим, да насочим нашето внимание към това да бъдем внимателни, към това да търсиме Бога. И Той е оставил Библията, Той е оставил Своето Слово, да може да научим от Него и да може да видим какви качества принадлежат на Светия Дух. Така че когато чуем някой да твърди, че прави нещо или говори в името на Святата Троица, е добре да знаем здравото учение. Добре е да знаем целта, добре е да знаем наистина контекста на Библията. И тук така ще отворя една скоба и искам само да поясня, че Бог може да работи чрез нашите емоции, чувства и така нататък. Бог може чрез Святия си Дух да ни даде да преживееме нещо необичайно, нещо много силно в съзнанието ни. Но просто искам да кажа, че ние трябва да сме внимателни и да се учим да разпознаваме Божия глас. И да знаем, че неприятеля също знае много добре Словото и той може да се опитва да ни излъжи. Исус, когато беше изкушаван в пустинята, знаем как дявола говореше чрез Писанията. Целта на Святия Дух, според Писанията, това е важно за всеки един от нас и това е важно да си го напомняме всеки един ден, всеки един момент.
Какво включва тази цел и какво не включва? Разбира се, от контекста на Божието Слово аз съм извадил някои неща, така, за които се сетих. И нека да ги разгледаме. Нека първо да погледнем към някои неща, които бихме автоматично ги изключили, които знаем, че те не са, така да кажа, целта, нали, на проявяването на Божия дух. Примерно да чувстваме много силна еуфория и така и гаделичкане в стомасите си. Нали. Това е просто да живеем много добре. Нали. Целта на Святия Дух, нали, не е просто Той да ни изпълни и ние да живеем един много така добър живот. Нали, да мислим, че Святия Дух ще ни направи много богати и успешни в този живот. Това също не е библейската цел на Святия Дух. Нали, да знаем повече от другите, да мислим, че сме по-мъдри от другите, да сме горделиви, да обичаме само себе си и сигурно може да изброим още много неща, нали, които да изключим. Нека сега да видим някои неща, които бихме казали, да, това е библейската цел на Святия Божий Дух, да преобрази сърцата ни чрез покаяние и вяра в Христос Исус, да изяви грехът ни, да ни покаже Божията правда, да дойде в нашите животи за съд. Казва, писано е, защото князът на този свят е осъден. Също да ни напътства в правда и святост, да ни помага да се молим, да ни напомня за плодовете на духа, радост, мир, кротост, себеобуздание, любов, дълготърпение, надежда, вяра. Писано е някъде, че срещу тези качества няма закон. Когато човек постоянства и се учи в тези качества, той не се осъжда от закона, защото те са самите тези качества по себе си, те изпълняват закона. Да търсим правда и святост, да живеем смирено според обстоятелствата и още можем да изброим много неща. Както казах от началото, времето на целия ни живот не би достигнало, за да изразим и обхванем изцяло качествата на Святия Дух. Но ако погледнем към някои части на проповедта на Петър, която последва, Бог го е възкресил, като го е освободил от страданията на смъртта. И тук страданията означават буквално родилни болки. Така, погледнах някои речници и точно така е обяснено. Тоест, възкресението му е обрисувано като възраждане, като ново рождение, като живот след смъртта. По-натам Петър потвърждава истинността на Исусовото възкресение, като се позовава на Псалм 16, 8, 11. И този Исус Бог възкреси, на което ние всички сме свидетели, и така, като беше възвисен с Божията десница, и Исус взе от Отец обещанието на Святия Дух. Той изля това, което сега виждате и чувате, проповядваше Петър своята проповед. Изпълнен със Святия Дух. Той дава конкретен отговор за объркването и за смута, който в това време бе настъпил сред хората. Той ясно заявява и обяснява случващото се. Този ден преди повече от 2000 години, скъпи братя и сестри, е Велик ден. Той е един чудесен ден, ден на благодат, ден на изпълнение на главното пророчество, ако мога така да се изразя в Библията. Прославянето на Господ Исус Христос и изпращането на Святия Божий Дух. Изпълнението на обещанието за нов завет, завет на благодат, и както е писано в книгата Еремия 31 и следващите стихове, ето идва дни, се казва там, заявява Господ, когато ще сключа с Израилевия дом и с Давидовия дом нов завет. Казва, ще положа законите си във вътрешностите им и ще го напиша в сърцата им и ще им бъда Бог и те ще ми бъдат народ. Проповедта на Петър посочва право към Христос и към Писанието,
и неговото изпълнение. Апостолът цитира пророк Йоил и също така Давид и ясно излага пред хората нуждата им от покаяние и кръщение в името на Исус, което име Бог Отец е издигнал над всяко друго име, над всяка власт и началство. И Светия Дух бе даден, за да се проповядва благовестието в Йерусалим, Самария и до края на земята. И можем така ясно да видим от контекста на Деяние, началото, че това е една от целите на Бога. Това е обещано в пророците, обещано в псалмите, обещано във всички книги от Стария Завет и бе настъпил точно този момент на изпълнение. Петър нарича в проповедта си хората убийци. В стих 23 може да видим: вие разпънахте и убихте чрез ръката на беззаконници, се казва там. В стих 26 малко по-напред също се потвърждава. И така, нека добре знае целият Израилев дом, че този Исус, когато вие разпънахте, него Бог е направил и Господ, и Христос. Казва се, че те бяха ужилени в сърцата си. Представете си, скъпи братя и сестри, думите на Петър, как ехтят в ушите на хората. Те очакват Спасителя да дойде и да ги освободи и да ги благослови. И сега чуват, че те точно са го разпънали и убили. За израелтяните тази новина е била така доста болезнена. Но вижте, по-късно в същия ден Писанието свидетелства, че 3000 души са приели Христос и се кръщават. Казах, че за израелтяните е болезнено да чуят, че са убили и отхвърляли обещаната надежда към тях от Бога, но и за нас това правило важи. Нека да се замислим какво има дълбоко в нашите сърца. С делата си и постъпките си, така образно казано, сме от страната на убийците на Христос поради греха. Ние всички сме в това положение и може би сигурно си казваш сега, какво общо имам аз с разпъването на Христос? Но знай, че имаш общо. Всеки грях е беззаконие и е противен на Бога. И всеки един от нас по естество, по рождение, по природа сме грешни и неправедни хора. И нашите страсти, зли помисли, хули и още какво ли не, чрез тези си дела ние също сме допринесли за разпъването на праведния Исус Христос. И всеки един от нас се нуждае от прошка. Всеки един от нас. Всеки един от нас се нуждае от пролятата кръв на Христос. Всеки един от нас. Чрез нея, чрез кръвта му, ние получаваме достъп до вечните жилища и до възобновяване на нашите взаимоотношения с Отец, с Бога. Вижте Божия план за хората. Бог Отец изпраща Сина си, за да умре по най-ужасния начин с цел Синът да бъде прославен и всеки, който повярва в Него, да бъде обновен чрез Святия Дух и да бъде простен. Аз и ти, всеки един от нас се нуждае от Христос. Там Отец е постановил вечния живот, там душата ни е в безпокойство. Скъпи братя и сестри, Светия Дух изпълва апостолите на Петдесетница и те разгласяват точно това. Нуждата от Спасител и Христос, надеждата за живот и то живот, който може да прославя името на Господа. Ние за това сме създадени. Хората се чудиха и се смаяха за случващото се. Петър им каза: това е, което виждате вие. Бог Отец чрез Исус изпраща Светия си Дух, за да призове народ на покаяние. Малко по-рано Исус Христос каза на учениците си, че ще приемат сила от Отец и ще бъдат свидетели в Йерусалим, Самария и до края на земята. Считам, че това е така правилен начин за основното разбиране и схващане на тази свята част от Бога, Светия Дух. И когато градим нашето разбиране на
на основата на Божието Слово, Библията, ние можем да сме спокойни, че Бог вече действа и че Той ни напътства чрез Святия си Дух. В старозаветно време пророците говориха, че същия този Дух за идването на Спасителя. В Новия Завет се казва, че дарбите са различни, но Духът е същия. И тези дарби имат за цел да водят събранието към единство, за да може благовестието да се проповядва и разпространява. Ако някой си мисли, че Святия Дух трябва да изпълва сърцата с положителни емоции или нещо такова, бих казал следното. Трябва да внимаваме, скъпи братя и сестри. Трябва да внимаваме и да се учим да разпознаваме. Много е лесно да се заблудим и да имаме различна представа. И аз не искам да говоря за заблуда, не искам да говоря за объркване, но виждаме това в цялата Библия. Виждаме на много места как дори юдейските старейшини, фарисеи, хората, които трябваше да говорят на хората за Божиите дела, виждаме как те бяха в едно объркване и как те отказаха да приемат Божия Син, който ги беше посетил. Те отхвърлиха Спасителя и не го разпознаха. Апостолите, като приеха дара на Светия Дух, и така Петър се изправи и призова хората да се покаят, да се обърнат към този, който малко по-рано бяха разпънали и убили. И писано е, те ужилени в сърцата си казаха: какво да сторим, братя, какво да направим? Святия Дух прави така, че да достигне до дълбокото на сърцето. Той пронизва като двуостър нож тялото и костите, духовното и плътското. И книгата Деяния на апостолите някои наричат Деяния на Светия Дух. Има една песен, която пеехме в събранието, в което повярвах, и припева на тази песен съм се записал е така: в началото Божия Дух се движеше над водите и сега Той пак се движи вътре в сърцето ми. Никога няма да забравя как дълбоко в сърцето си чувствах изобличение за моя грях и отхвърляне на Бога. Отхвърлях Бога, не приемах. Но не можех да пея тази част от песента и след това размишлявах така много в сърцето си за тази песен. Нещо ме мъчеше, нещо ме тормозеше и ако не знам дали сте обърнали внимание, но малко преди проповедта ние пеехме не само песен искаш от мен, но ти искаш моето сърце. Нали, една песен пеехме, но аз тогава в този момент, сега така се сещам, че Господ работеше чрез Святия си Дух в моето сърце и аз не можех да изпея с вяра, че сега Той пак се движи, но вътре в мен, вътре в моето сърце. Нали? И затова така казвам, че Бог работи по много различни начини. И аз вярвам, че Той бе започнал Неговото дело в моя живот и това беше така, Той ми изявяваше моя грях, Той изявяваше, нали, моята слабост и моето отхвърляне. Застъпникът, Светия Дух, когато дойде, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомня всичко, което съм ви казал. Мир ви оставям, моя мир ви давам, аз не ви давам, както светът дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Христос ще се върне отново скоро и ще възстанови напълно царството си. Това е предното, което прочетаха Йоан 14, 25, 26. И Господ по чуден начин действа в хората, в нас и между нас. Огледайте се около себе си, скъпи брати и сестри. Това е едно чудно дело, което можем да видим около нас тук днес. Как Господ е направил така, че ние можем да говорим за великите Божии дела на български, на английски, на нидерландски, на корейски, на много езици. Можем да чуем между нас как се хвали и прославя Божието име. Можем да му пеем.
И ще завърша проповедта си с тази част от стих 11 на 2 глава. Всички ги слушаха да говорят на собствения си език за великите Божии дела. Амин. Нека се помолим. Господи, благодарим Ти за този дар, чуден дар, който Ти си изпратил към нас чрез Твоя Син Христос. Моля Те, Господи Боже, всеки един ден да ни напомняш за това, че ние се нуждаеме отново и отново да бъдем обновявани, да бъдем изпълвани, Господи Боже, с Твоя дух. И Твоя дух е този, който ни води към святост и към Теб, Господи. Твоя дух е този, който ни води към прошка и към покаяние дълбоко в нашите сърца. Моля Те да благословиш събранието ни, да благословиш събранието на всяко едно място и нека цялата слава бъде за Теб. Амин.